Здравейте, добре дошли в MedMedia BG, специализирана медицинска медия, в която трансформираме сложната медицинска и научна информация на разбираем за всички език. Днес ще говорим за заболяванията на опорно-двигателния апарат, в частност дисковите хернии. Често срещан проблем, свързан с съвременния начин на живот. Продължителното седене пред компютър, липсата на движение, наднорменото тегло и най-вече прекомерното вдигане на тежки предмети са все причини, които биха спомогнали за появата на дискова херния. Но какво точно представлява тя и защо се появява? Гръбначният стълб е основната опора на тялото и поема тежестта ни при всяко движение, ходене, скачане или дори при леки натоварвания като навеждане. Той е съставен от 33 прешлена, като 24 от тях са отделени от меки еластични възглавнички, които умекотяват натоварването и позволяват на гръбнака да бъде гъвкав. При дискова херния един от тези дискове се измества, напуква или изтънява, което позволява на част от вътрешния му материал да излезе навън и да притисне нерви в областта на кръста, врата или средата на гърба. Това състояние може да доведе до силна болка, изтръпване или слабост в съответна част на тялото, най-често в кръста и краката, ако е засегната долната част на гърба. Какво може да предизвика дисковата херния? Какви са симптомите? И как може да се справим с нея? Ще разкаже доктор Людмил Димитров, специалист с дългогодишен опит в областта на заболяванията на опорно-двигателния апарат. Здравейте, Димитров. Приятно да се видим. Да, мен също. Добре. Какво представлява дисковата херния? Дисковата херния най-общо представлява разкъсване на хрущяла, който се намира между самите прешлени. В него се намира едно ядро, така нареченото пулпозно ядро, което при определени обстоятелства пролабира, раздува самия хрущял и постепенно го разкъсва и излиза в междудисковото пространство, това ядро. В резултат на което се притиска най-често коренче на нерва и оттам вече този нерв започва да се възпалява, откъдето идва и болката. Най-често тя е локализирана или в шийния дял, или в лумбално-сакралния дял. И съответно оплакванията са, освен болка, скованост в кръста, започва едно изтръпване, мравучкане по съответния крайник. Съответно, ако е в шийния дял, по горните крайници, ако е в лумбалния дял, по долните крайници. Кои пациенти най-често постъпват във вашия медицински център? Най-често с доказана с диагноза дискова херния, но освен с дискова херния, доста пациенти при нас идват общо с заболявания на гръбначния стълб, спондилоартрози, остеохондрози и една немалка част са съставни заболявания, гонартрози, съответно заболявания на коленните стави и коксартрози на тазобедрените стави заболявания. От какво са породени проблемите с дисковите хернии и какви са най-честите оплаквания? Значи това, което ние го знаем и е известно в медицината, са най-често травматични проблеми на гръбначния стълб, било катастрофи, било някакъв друг травматизъм, неправилна стойка на работното място, съответно излишни килограми и така нататък. Но трябва да ви кажа, че аз повече от 20 години вече работя и се занимавам с дискови хернии и съм срещал много хора, които не са имали и съответно са били слаби, някои са били пълни, някои са се натварвали, някои не са се натварвали. Съответно и пола не е от голямо значение, среща се и при жени, и при мъже. Доста често, преди, поне аз, когато съм бил студент, се изучаваше, че след определена възраст, най-често след 40-50 годишна възраст, вече работим дори с ученици. Тук доста голяма част от пациентите са ни ученици, спортисти, много.
Така че този въпрос го обсъждаме и с колеги и няма еднозначен отговор, точната причина, която е поне за мен. А как протича лечението и какви методи използвате? След като пациента заяви и си запази час за преглед, това, което ние изискваме, да разполагат с магнитен резонанс или компютърна диагностика. Ако нямат такава, съответно ние ги изпращаме. Тук имаме сключен договор с здравно заведение и след като се направят, се прави един анализ от нашите специалисти, било от мен или някой от колегите. И вече след като се извърши съответния преглед, се назначава, най-често ние имаме програми, които са се утвърдили в практиката. Нужна ли операция, за да се възстанови пациент с дискова херния? Значи специално аз не съм привърженик на операциите, освен ако е крайно необходимо. Има си строги индикации, които наистина, като дойде такъв пациент, ние го изпращаме директно за консултация с неврохирург и да бъде извършена самата операция. Такива индикации са на първо място микционни смущения, т.е. смущение при уриниране, бързо прогресираща мускулна атрофия, както парези, парализи и разбира се, ако трудно повлияващ се болков синдром, който не се повлиява от никакви лечебни процедури. Това са най-строгите индикации, които налагат оперативна намеса. Моето мнение е, че всичко друго подлежи на друг тип алтернативно лечение и да не се избързва с операциите. А има ли болка, рискове или някакви странични ефекти от методите на лечение при вас? Озонова терапия е напълно безвреден метод, смея да твърдя, че не е инвазивен метод. Болка е до толкова единствено от самото обождане от самата игличка, но ние използваме инсулинови иглички, които болката е сведена до минимум. Това е едната методика. Другия метод, който използваме с озонова терапия, това е под формата на вливки. Там е вече с озониран физиологичен разтвор и под формата на системи се влива озона. Как озонотерапията се комбинира с други методи за лечение на дискова херния, като например физиотерапия или дори медикаменти? Значи озоновата терапия има това предимство, че може да се комбинира с почти всички физикални методи, но ние в нашата практика най-често използваме лазерна терапия. Много добре се комбинира, както и едно ново лечение в физиотерапията, това е текар терапия, която вече все повече физиотерапии почват да оборудват тази апаратура. И това е едно много добро съчетание, което се допълва, тъй като от озоновата терапия дисковата херния, най-така простичко казано, започва балонче, който представлява дисковата херния, започва да се свива и придобива формата на стафида. И постепенно започва да се свива в самия диск. А лазера подпомага всъщност по-лесното свиване на самата херния. Плазмата какво представлява? Значи взима се минимално количество кръв от пациента, при което ние тук имаме тази възможност, отделя се самата тромбоцитна маса, която всъщност представлява плазмата. Това са растежни фактори, които заздравяват този разкъсан хрущял, който се разкъсва в резултат на дисковата херния. Това е целта на плазмотерапията. Това е един нов метод, който все повече придобива популярност и така смея да твърда с много добър резултат. Колко бързо се възстановяват след терапия и какво трябва да знаят пациентите? Болковия синдром очумява още в хода на самото лечение. Нашите лечебни програми се включват около 2 седмици се провежда лечението, но още през първата седмица, като започнат процедурите, болковия синдром очумява. След като приключване на лечението, ние ги викаме на контролни прегледи, съответно след месец, след 3 месеца и на 6-тия месец искаме един скенер или магнитен резонанс, за да видим какво е направено. Обикновено първия месец ги викаме на контролен преглед, за да видим дали възпалителният процес е отшумял, дали все още имат някакви болки, оплаквания. Вече самия процес на свиване на дисковата херния започва от към 3-тия месец и до към 6-тия месец се прибира. В повечето случаи дори напълно.
А има ли превенция за това как да не се стига до появата на дискова херния? Доколкото може здравословен начин на живот да се каже, хубаво е да се още от млада възраст да има един правилен двигателен режим, ако щете дори и хранителен режим. За съжаление, повечето млади хора сега повече се застояват зад компютри, по-малко спортуват и това до голяма степен се дава отражение. Сега спорен е малко и наследствения фактор. Лично аз, както казах, не мога да намеря някаква връзка между наследствения фактор. Има хора, които никой в рода не е имал дискови хернии, те имат. Но общо взето е такъв правилен двигателен режим, съчетаване на работа с почивка. Това е най-често като превенция. Много благодаря, че бяхте гост на нашето предаване. Този епизод беше посветен на дисковите хернии. Състояние, което засяга милиони хора, но с правилна информация и подход може да бъде успешно управляван. Говорихме за това как дисковете между прешлените ни действат като буфер и защо когато тези структури се нарушат, тялото изпраща сигнали под формата на болка и ограничено движение. Важно е да разпознаем симптомите, да не ги игнорираме и да потърсим медицинска помощ, защото грижата за здравето ни е грижа за живота ни. Надявам се, че днешният епизод ви е помогнал да разберете как правилната грижа и физическа активност могат да допринесат за облегчаване на болките и да възстановят баланса в тялото. За да научавате важна информация по значими теми за здравето, харесайте епизода, абонирайте се за канала и следете новите ни теми. Благодарим ви, че бяхте с нас. До скоро и бъдете здрави!